Европейската комисия вече обяви, че България покрива всички критерии за влизане в еврозоната, а ББР стартира с информационна кампания, която да помогне на бизнесите в прехода. Днес ви споделяме 3 ключови ползи от въвеждането на еврото като единна валута от 1 януари 2026 година. Първо, транзакционните разходи за компаниите намаляват значително. Тук говорим за обмена на валута, фиксирането на курсове и многобройните такси и комисионни при сделки с партньори в еврозоната. Това означава по-малко бюрокрация и повече пари, които остават във вашия бизнес. Второ, с еврото идва и по-голяма ценова прозрачност. Сега можете лесно да сравнявате цените в съседните страни и адаптирате своята ценова стратегия, така че да сте още по-конкурентни на общия европейски пазар. И трето, но не по важност, влизането в еврозоната ще привлече повече външни инвестиции. Стабилната валута, подкрепена от Европейската централна банка, прави бизнеса ви по-привлекателен за инвеститорите, което отваря нови възможности и пазари. Следете ББР за още полезна информация за прехода към еврото. Заедно правим стъпки към по-устойчив и успешен бизнес в България.